Това ден продължава, уважаеми зрители. Още един завод за производство на автомобилни кабели, този в Мездра, затваря врати. В него работят близо 1000 души. Японски производител на кабелни комплекти за автомобилната индустрия обяви, че планира да реорганизира дейността си у нас за следващите 2 години. Затваря един от заводите си в Мездра. Втория завод, който се намира в Карнобат, ще продължи работа с намален капацитет. Представители на работниците и местните синдикати са информирани за тези планове. Причината за решението е преместването на производството в заводите в Молдова и Румъния. Икономиста Георги Вълджев е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Очакваме към нас да се присъедини Любомир Дацов, член на Фискалния съвет, с когото също да разговаряме по темата, свързана конкретно с инвестициите в България. Господин Вълджев, с вас започваме. Попаднах на данните от юни месец, че всъщност имаме над 62% спад на преките чуждестранни инвестиции у нас, като се цитират данни, това са данни на БНБ, да, като източник. Какво може да изведем като извод от тази пък новина за затварянето на този завод? Очевидно, направена преди години инвестиция се отдръпва като дейност вече от страната. Ами очевидно е, че щом се отдръпват в Румъния, както видяхме от новината, явно нашата съседка предлага по един и друг начин по-добри условия. Според мен не може да се каже, че опира само до това каква е цената на труда, защото въобще ни стандарта на живот в Румъния и България е сходен, дори там е леко по-висок. Така че... Тоест в момента имаме пример как една компания избира пред България Румъния. Да. Може да има много обяснения за това. Можем, разбира, да се посочим към политическата обстановка, че в Румъния тя е много по-стабилна, но според мен може би нещо по-конкретно, към което може да обърнем внимание. Това, което се случи с приемане, начинът по който се прие, например, режима за корпоративния данък миналата година. Дайте да припомним обаче за нашите зрители. Какво се случи миналата година? Ние, понеже сме от страните, които се подписаха на инициативата на ОИСР, още 2021 година. Ние го коментирахме в студиото, аз си го спомням, но за нашите зрители това беше тема, която, за съжаление, не поради целия политически хаос в страната, не се обърна достатъчно внимание, защото начинът, по който въведохме тази нова данъчна система на практика, беше много неадекватен. Ние имахме възможност да се възползваме от редица облекчения при въвеждането на минималната ставка от 15%, ефективна ставка от 15%. Всички други държави в Европа се възползваха от изключенията за съществена стопанска дейност за стратегически инвеститори в страната, що се касае, и за и изключенията, така наречените de minimis изключения за по-дребни, що се касае по-дребни предприятия. Ние бяхме единствената страна членка на Европейския съюз, която не се възползва от тези изключения. Това със сигурност не е останало незабелязано от инвеститорите, макар че в България така беше пропуснато от политици и от много коментатори. Така че според мен това със сигурност е един това фактор. Това също има отражение, казвате. Неизбежно. Само да посрещна в студиото господин Любомир Дацов, който вече е тук, драго ми е. Макар добро и за закъснение, почти на време, заповядайте. Добро утро. Продължете корпоративния данък като режим, който сме променили. Какво друго може да е повлияло на отдръпването на тази инвестиция? Което нали, очевидно, което всички виждат през последните няколко години, разбира се, политическия хаос в страната. Начина, наистина по който... ли това може да се отрази толкова сериозно на един инвеститор? До толкова, доколкото влияе на начина, по който се прави икономическа политика, може да се отрази. И нали, тук и с колегата Дацов най-вероятно сме в пълно съгласие, че се влуши качеството на икономическата политика през последните няколко години в страната, особено в фискалната сфера. Това се забелязва и целият този хаос с корупцията и нещата, които се случват особено последните тази година, няма как да изглежда добре в очите на инвеститорите. Добре, господин Дацов, говорим си за завода в Мездра, за автомобилните кабели. Защо всъщност на практика инвеститора, предприемача избира Румъния, а изтегля дейността си от България? Дейност разработена с много хора, които работят в тези заводи. Говорим за Мездра, но и в Карнобат ще има оптимизиране доста сериозно. Ами честно казвам, трябва да кажем, че спекулираме. Нали? Спекулираме, тъй като така не сме говорили с... Лично не сме провели този разговор с собствениците. Тоест, по-скоро може да изкажем общите ни впечатления, които са за икономическата среда в България. Въпросът е къде да търсим причината? Има ли резон да търсим причината в политическа нестабилност, в икономическа политика, която се прави? Говорим за режима на корпоративния данък, който беше променен миналата година. Понеже говорят всички за Марио Драги, макар че нали, за доклада на Марио Драги, който излезе от миналата седмица,
И всъщност Марио Драги е казал нещо, което и сигурно и ние говорим в това кое студио. Кое от всичко? Тоест Европа се превърна, включително България, в едно място, където за всяко едно нещо има правила, подправила, малки правила и така нататък. И всичко това създава огромна бюрокрация. Тоест да правиш бизнес в Европа изобщо не е лесно. А пък в България напоследък това почна да става още по-видимо, нали, тъй като последните няколко години абсолютно всички управляващи, включително и парламента, някакъв такъв уклон да регулират колкото си може повече всичко. И всъщност бизнеса в условията, които, например, има проблем с енергията, високите цени на енергията в България, труда, 2% инфлация тази година, труда скача с 17% средно. Нали разбирате, че при тези условия всъщност става доста неизгодно да се прави бизнес в България. А в България, честно казано, тук преди известно време ни хора, които имаха правителство, се хваляха, че привличат чуждите инвестиции. Аз тогава много се смях и сега ще ви кажа. В България чуждите инвестиции с най-високото им ниво, както се хваляха политиците, бяха около 60% с руски произход. Тоест ние воюваме с руснаците, но ако погледнете структурата, откъде идват инвестициите, ще видите, че това са инвестиции или свързани с Лукойл, или свързани с фирми регистрирани в две държави, само в Швейцария да. И в Нидерландия. Казах го в на нашия разговор, казвам го сега и на вас, че според данните на БНБ към месец юни имаме 62% спад на преките чуждестранни инвестиции. То смешно изобщо се говори в България за че изобщо има чуждестранни инвестиции. Защо? И как го променяме това, между другото? Само това е въпрос на политика. Всъщност, не държим ли все още ефтина работна ръка? Не държим ли все още като ниво България, ниско данъчно облагане? България работна ръка вече не е толкова не е ефтина. Да. Второ, може би една от причините, често казвам, която свързвам, например, действията на данъчните с политическата обстановка. Значи, действията на данъчните не са, как да кажа, постъпателни. И те са на приливи и на отливи. Например, първите три месеца на годината, може би заради далаверите в митниците, които бяха разкрити, но, например, активността като цяло на администрацията беше много ниска. В момента, честно казано, абсолютно с където и да се срещнеш, да. Нали всеки се оплаква от действията на данъчните, да. Защото просто са ги организирали и абсолютен и въобще, тормоз. Политическите добре, сигнали, които се дадоха към бизнеса последните 3 години. Политическите, казвам. Политическите сигнали, да, които се дадоха към бизнеса последните 3 години, бяха много отрицателни в това отношение, защото започна да се приоритизира. Най-първо започна да се приоритизира от една страна държавния харч, особено в социалната сфера, за сметка на фискалната стабилност. И това след това доведе и до миналата година много агресивно, това, което спомена господин Дацов, много по-агресивно поведение на данъчните, много сериозна приоритизация на покачване на събирателността, включително с на практика чиновнически тормоз на бизнеса, което по никакъв начин няма как да се отрази привлекателно на който и да е инвеститор, защото това задава една посока на икономическата политика в страната, която въобще не изглежда приятна. Доколко политическата стабилност наистина носи своето огромно влияние за това, което наблюдаваме в момента? Не знам дали ще съм права, ако кажа, че това е така, един случай към момента. Вероятно не познаваме просто чисто медийно други случаи, в които се отдръпват бизнеси. Ако погледнете колегите, съобщенията от различните федерации на работодателите... Тенденция ли е това? Ми има такава... Сега чак тенденция, аз лично не бих се ангажирал да кажа, но въпросът е, че когато няколко хиляди работни места се бъдат загубени, имаме спад над 5% в индустрията, а този спад ще продължава, защото спада в Германия, тъй като нашата индустрия основно работи за износ. И тогава, когато основните ни пазари се свиват и продължават да се свиват поне до края на годината, такава е тенденцията. Това означава, че ние допълнително ще имаме натиск в България за оптимизиране на разходите или за освобождаване на хора. Нали, то е свързано пак с предходното. А иначе дали правителствата? По принцип, когато има служебно правителство, до сега това си е моя позиция, някак си по-лесно се работи.
Големият проблем е, че няма разлика вече между служебно правителство и редовно правителство. Защо? Къде се разми разликата? Не, хоризонта им е един и същ. Аха, тоест, имате предвид живота на редовния кабинет едно правителство, не е достатъчно. Едно служебно правителство, то е нещо, прави мост. Даже някой път... То прави моста между двете редовни правителства. Изпреварва живота на редовния кабинет. А редовните правителства, те трябва да имат стратегическа визия. Трябва да се ангажират да правят структурни реформи. Да, това предизвиква смях, нали, някой като каже реформа в България, защото аз поне мисля, че от последните 5 години няма една значителна структурна реформа, която да е започната, а пък камо ли да има идея тя да бъде системна. Да. Понеже отиваме към финала на нашия разговор и ми се иска да стигнем и до онзи момент, в който да набележим образно казано мерки, макар и да не сме ние хората, които бихме могли да ги реализираме, но какви могат да бъдат, да си ги представим, мерките за повишаване на чуждестранните инвестиции? Ами веднага нещо много лесно, с което на практика започнах разговора, то елементарно се веде, тук не изисква някаква стратегическа визия. Тези изключения по минималната ефективна ставка на корпоративна данък, което ние сме единствената държава в Европа да не ги въведе за съществена стопанска дейност и de minimis изключенията, много лесно може парламента за до година да ги въведе. Нали, това е елементарно. Не се изисква някаква особена мисъл. То вече всичко е написано в документите в плана на ОИСР. Въпрос е само на решение в парламента. И това би дало някакъв положителен сигнал. Вече другите неща са по-трудни. Ние имаме нужда да преосмислим изцяло начина, по който правим фискална политика последните няколко години, защото не върви добре въобще. Трябва да се оптимизират разходи. Това е основният приоритет, към който трябва да е насочено правителството. Вече не е толкова да щави бизнеса и включително, впрочем, и държавните предприятия с събирането на 100% дивиденд, ами да се помисли как се оптимизират разходите и оттам да се стабилизира дефицит. Господин Децов, вашите финални думи по конкретни мерки, евентуални, които биха могли да сработят? В рамките на шегата не може да даваме, както се казва, акъл от екрана, защото не сме експерти тогава. Обикновено за това нещо се плаща. Разбирам, да. В смисъл, нали, даването на безплатен акъл е нещо, което се случва на Мегдана или на скоро поговорка. И все пак. Значи, все пак, аз ще кажа нещо, което е много базово. Иначе сте абсолютно прав. Нещо много базово. България имаше период на разцвет между 2001 до 2007 година, защото тогава хората се грижаха за бизнеса, имаше политическа команда, бизнеса е приоритет и е приятел, а не враг на държавната администрация. Това е начин на мислене на политиците. Сега нямам решението как политиците да си обърнат в момента начина на мислене и хората, които взимат политическите решения, основните политически решения, задават посоката в една или друга партия, просто да се върнат и да бъдат малко по-благоразумни. Благодаря ви, господа. Тепърво ще видим какво ще измислят новите управляващи, ако имаме такива, ако имаме мнозинство. Дали ще тръгнат в посока наистина на работа върху това да подобрят чуждестранните инвестиции? В момента е много интересно. Аз мисля, че сигурно имаме условия да имаме правителство. Има условия. Има условия, нас. Да, защото това, което се случва с ДПС, освобождава пространство. За кого обаче? Това, което се случва и с БСП, също освобождава смятате, пространство, че макар че те мислят, че нещо могат друго. Да получат повече доверие и гласове, да влязат в тази ниша на ДПС. Определено ще има преливане на гласове, според мен. Не съм политолог, но гледайки нещата от страни, контактувайки с много хора, които са традиционни избиратели на партиите в криза, които се чудят в момента каква посока да изберат. Някак си българина, когато се чуди, избира третото. Той не подкрепя нещо, което до тогава е било, ами избира трето. Така че нищо чудно в момента да има едно съществено прехвърляне на избиратели. Интересен прогноз, да, ще го видим. Абсолютно възможен пак, сценарий. Не съм политолог, но... Вашия поглед е това, да. Господин Вълджев, има ли какво да добавите по този въпрос? Ами на мен ми е трудно да предвиждам наистина какво ще се случи политически, защото тези неща, които случват и в БСП, и в ДПС, много ми е трудно да дам прогноза как ще се развият, дали ще се прелеят много гласове в една друга партия или просто ще се изгубят. Тепърва ще видим. Всъщност
Можем да правим прогнози, обаче какво ще се случи реално, те първо ще разберем на 27 октомври или по-скоро на 28, когато вече имаме по-сериозна яснота за категоричните резултати. А междувременно служебният кабинет започва да чертае рамката за до година. Бюджетната рамка, имам предвид новия бюджет, така че ще ви поканим отново да коментираме това, което ще се представи на народните представители. Там има такъв огромен проблем, че просто България трябва да направи стратегически бюджетен план. Това да е по новите документи и новите изисквания на Европейския съюз. Кой трябва да ги направи? Служебен? И правителството. Не, значи няма как служебен да го направи, защото този план ще бъде за 4 години напред. И той трябва да има, включва стратегическо поведение на бюджета, стратегически политики, които да подкрепят този бюджет. Това нещо не може да го, това нещо не може да го направи. Това нещо служебно кабинет няма как да го направи. Да, го прави. С съответните политически ангажименти, които са над 3 месеца, т.е. поне година и половина, две. Да. Като хоризонтно съществяване. Ще ви поканим отново. И ще се зачита аз лично в точно този стратегически бюджет, защото това е нова... Усмихвате се, господин Вълджев, ама аз не съм толкова навътре в нещата. Не бойте се, той в България, има 1-2 човека, които са навътре. То това е проблема, че почти никой не си го поставя това нещо като въпрос. Стратегически бюджет за следващите 4 години. Да, стратегически бюджетен план. Бюджетен план. Повечето държави в Европа са направили работни групи за преминаване. В България Министерство на финансите традиционно си мълчи. Там има 2-3 човека, които разбират, но тези 2-3 човека не могат да изнесат нещата на гърба си. Благодаря ви. Трябва и то се изисква политическа инициатива. Да. Експертизата дори да я има по министерствата, нужна е политическа воля да я води. Така че. Благодаря ви, господа. Благодаря ви още веднъж. Успешна седмица. И честит първи учебен ден. Да. Успехи на добър час. Гледам към господин Дацов. Аз защото... точно за това се забавих. Да. Извинявам, че оставих ученик. Нищо. Струва му се да му е така, попътен вятър да има и на добър час на него. Изобщо на всички ученици. И като говорим вече за първи учебен ден, отиваме към Монтана, защото близо 11 400 ученици влизат в класните стаи в област Монтана днес. 58 училища отварят врати. Единствено 2 гимназии в областния град остават затворени. Причината продължаващи ремонт. И нещо между другото, което така не се случва за първи път. А Биляна Борисова е на място. Виждам зад гърба и празнична атмосфера, много деца, много букети, естествено за учителите. Биляна